Когато един интериор е многопластов, той не търси вау ефекта и не се гони някаква кулминация на окото, когато погледнеш дадения интериор, а той се разгъва с времето. Няма визуален шум, пространствата са доста добре балансирани на пълна и празна зона. Няма нещо, което така да те грабне изведнъж и да те накара да се фокусираш върху него. И както се казва, има ритъм, има и пауза. Но това нещо се постига най-добре, като се използва един и същи цвят, но в различните му тоналности. Също така използваме различни, например, декоративни профили, елементи, които са в еднакъв цвят, но създават релеф или текстура на помещението. Да, това ще да питаме в текстурата, дали се откриват такива различни леери на интериора. Откриват се също така игра на текстили и светлини, но нищо натрапващо. Всъщност това е основната идея на мултилеарния интериор и стил.